Здравейте на всички! Аз съм Милана Коджабашева и добре дошли в днешното видео, в което ще изпитаме този господин. Все сме на късната емисия. Добре. Днес се случи. Днес ще видим колко добре ме познава. Вече сме заедно от много години. Много ли са? Много са. И се очаква да знаеш всичко за мен. Аз идея си нямам какво става. Наистина идея си нямам какво става. Нямам си идея как започваме, какво ще ми говориш, какво трябва да ме изпитваш. Аз не съм учил за този тест. Ако си познал по-малко от 5 въпроса, ще ми правиш масаж. Ако позная повече от 5 въпроса, ти ми правиш масаж. Не, обещано. Не съм Обещано! Започваме от лесното към трудното. Готов ли си? Давай. Кой е любимият ми плод в момента? Така. Това, ако е лесният въпрос, аз съм трамвай. Йоана е от типа хора, където всеки един ден тя ще има нещо много любимо. Миналата седмица ми вика... Аз обожавам грейпфрут. Една седмица по-късно... Обожавам помял, това ме е любим. А затова ти въпрос... По-рано, преди 3 седмици, отишла до магазина да купи за 18 лева габровката. 18 лева през зимата, вънка е минус 73 градуса. Отишла да купи за 18 лева, пак подчертавам, ягоди. Факт е, че ме измамиха в зеленчуковия магазин. То няма, не, при вас жените няма правилен отговор. Чакай малко! То е константно, ти така. да чу въпроса! Да. Кой е любимият ти плод сега? Ми не знам. В момента, кой? Чакай да те питам и ще отговоря, защото сигурно се е променил преди 5 минути. Помел, казвам. Да. Бас хващам, че ако в момента отворим телефона, няма да е това отговор. Помело е! Покажи го на камера. Аз няма. Не съм го записала. Кой е първия квартал, в който съм живяла, след като съм се преместила от Бургас в София да живея? Тук вече няма променлива величина. Добре, моля да си отворя Google Maps. Не. Моля те, това е тъпо, защото аз знам къде си живяла. Ама знаеш, че не знам кварталите. Ще го отговоря правилно. Добре, можеш да ми. Чакай, не! И не е честно да не го знаеш. Буквално ти не знаеш къде са преминали 10 години от моя живот. Добре, драмаджийки. Къде за да намирам? Сега гледа пътя как да стигне до там. Ами да! Кой е този квартал тук? Добре, да счетем, че е грешен отговор. Не! Чакай! Ама, бебе! Чил! Добре, не е младост. Дианабад не е. Преди Дианабад, нали? Да, още като идвам в София, аз съм детенце, още къде съм живяла? Там дойде долу. На улицата до Лидъл ли беше? Да! Къде за квартал? Дървеница! Казвала съм ти го. Ама е до Лидъл, нали? До Лидъл е, да, има един Лидъл там. Какъв е асцендента ми? Ти бъзикаш с мен. Добре, ти си с мен от години. Аз съм твой асцендент. Не ми бягай! Не е близнак. Реално може асцендента ти да е каквато е зодията ти, не е изключено. Добре, стрелка е една зодия. Овен. Слава Богу, че нямам нищо общо с Овен. Значи е лъв. Не. Какъв ти е асцендент? Скорпион. Оу. Коя е годината, в която съм провела първата ми групова тренировка по пилатес? Това е лесно, защото тогава съм... 2021. Не, 2020. 2021 е. Не, 2021. 2021 почнах с онлайн тренировките. Добре, продължаваме с нещо много по-лесно. Моля. Кой номер съм била в училище? Аз бях до тука. Приятно видео. Може нищо да не знаеш за мене. Откъде да знам кой номер си била в училище, бе, човек? Ти казала ли си ми го това? Да! Не! Като сме се запознали и съм ти го казала. Това на първа среща се казва. 9! 10! 10 номер бях! Кои са любимите ми цветя? Туалета. Да. Не заслужаваш. Аз не заслужавам. Кой номер съм бил в училище? Последните. 17. То последни числа може да е до Infinity. Не е честно това, защото... Не е честно. Какъв
е кодът ми за отстъпка за Джимби. Йоана 5! Може да използвате моя код Йоана5 да си поръчате новата колекция на Beast, защото ми е много любима, както и всички продукти на Джимби. Ти не се ли сния в момента долу? Да, точно. Ето. Ама не се вижда. Хоп. Топ. На колко лагера съм била в НСА? О, май. Цялото ми обучение в НСА е било докато съм връзка с теб. Защото аз ги бъркам с вашите екскурзийки там, дето ходите на научите. Не, аз говоря за лагерите. Да, той е много объркващ въпрос. Значи, 2020 се разболя там. Двата свалиха. Да, един лагер. Един път дедва караха да се ориентират из компаси. Втори лагер Тао. На ски, Да, трети лагер. на морето един път. Да. Това са. Да! Дай ми салфетка, прекратих се. Колко често зареждам колата си? Буквално Имам- един път в месец. Да! Без да се замисля. Да! Точно един път зареждам колата си. И ми стига за цял месец. Може да ти отговоря на още един въпрос. Колко често си поддържаш колата? Аз я поддържам колата. Коя е любимата ми вещ в тази стая? Аз? Ти вещ ли си? Значи в момента съм на една крачка от масаж. Да. Записан ли е отговор там? Не. Запиши го първо. За да може да се покаже, ако... Защото да не вземеш и го измислиш в последния момент. Не е това. Любимата ми вещ. Значи има три варианта. Или е бюрото им, което се води общо, но тя... То не е. Или е огледалото, или е Дайсъна. Едно от тия трите. И книга, тя не спира да чете между другото. Много умно момченце си има. Имаш 3 секунди да отговориш. Едно. Чакай. Тук говорим за много важни неща, миличка. Хайде, Тук говорим за масаж или не масаж. Да Да. бъдеш или да не бъдеш. Давай. Едно. Две. Дай се. Не. Дай да видя. Аз ще ти покажа. Чакай. Маняк. Тефтера ми! Сега. Имам хиляди тефтери. Точно. Това ми е най-любимата вещ. И forever. аз как? Добре, аз как да... То не е вещ, то не е едно. Те са тефтери. Еми именно, защото има много, трябваше да се Не, досетиш, че ми е не, това не. Това не го приемам. Хора, това е супер нагласената игра. Покажи на хората колко тефтери имаш. първи. Може да видите различната разноцветка също. Единият е розов, другия е тъмно-розов. Оу, Трети. какъв ли ще е цвета? Това са 3 различни розови, буквално. И другия ми розов е в чантичката, защото той ми е с тренировките. Аз печеля масаж, I don't care. Това е последния ми тефтер, който също е розов, обаче той е с спирала. А другите нямат спирала. Това не са и всичките ти. Да, това са тефтерите, които използвам всеки ден. Я разкажи сега ти колко често си завършвала тефтер. Всички тефтери си ги завършвам. Никога. Нямам един незавършен тефтер. Добре, сега ще отида до другата стая, ще донеса всичките тефтери, които не са довършени. Не е нужно. Имам предложение. Този въпрос не го борим. Айде следващия. Защото знае, че Dyson е любимото нещо. Не. Буквално ти е любимото. Тефтерите са Кога си направила видео за тефтери? Никога. Кога си направила видео за Dyson? Няколко. Следващото ми видео ще бъде за тефтерите ми, за да бъдеш сигурен, че това ми е любимата вещ. Последен въпрос. Кога се провеждат часовете ми по пилатес на постелки в залата ми? Ден или час? И двете. Да, това са две точки, маняк. Ако ти кажа едното е вярно, добре. Ако другото не е вярно, минус една точка. И двете! Ти трябва да го знаеш това. Буквално имам 2 часа. Вторник и четвъртък Да. от 7 вечерта. Да! Масаж! Виждане от мен. Аз лягам ето там. Сериозно? Чакам си масажа, едно. Еми добре, ще се видим следващата сряда. Хубав и усмихнат ден от нас! Ма не е казано коя сряда. Другата.